Грешка номер 1 при младите абитюренти. И това е... Има глобли. Колко са красиви. Тази е много красива. И тази. Не, сега трябва да си избера. Ще се лопа. Не. Не, това ще си купа. Тази е уникална. Оле. И се прибира в къщи супер щастлива. Но това е голяма грешка. Вие абитюрентки не се оглувайте. Не влизате просто в някакъв магазин и да си купувате нещо по сила. Да, самата рокля може да бъде много красива, но това не означава, че това е твоята рокля. Съвет от мен. Консултирай се с специалист, дизайнер, защото той ще има дългогодишен опит и ще може да ти препоръча най-доброто, ще може да измислите дизайн от нулата и ще може да направи за теб нещо, което е точно за теб, а не просто някаква дреха, някаква рокля. Все пак това е твоя бал и ти трябва да се облече по най-перфектен за теб начин да покажеш същността си, да излезеш млада, защото има и много абитюренти, които забелязвам така се обличат в избора на рокля, че си купуват някаква супер бабешка рокля, която ги прави 50+. Извинявам, а те са момичета по 20 години и се правят с извинения на бабички. И затова моят съвет от мен е просто се обърнете към специалист, моден дизайнер. Другото, което искам да кажа. Първото нещо, купувате директна рокля от магазина готова, защото лавачката ще ви каже, ти си много красива тази рокля. Всъщност нейната цел е да я продаде, но твоята цел е да избереш най-правилната. Другото, което е, не дейте да ходите такива ателиета за корекции. Защото не всяка жена, която може да прави корекции, шивачка, тя може да ви направи официален туалет. Тя може да пробва, може да каже да, аз ще ти направя, но има си хора за всичко. Има дизайнери на официално, дизайнери на спортно, шивачи за корекции. Всичко разделявам. Не разчитайте, че ще получите качество. И така, другото, което искам да кажа, че ако имате нужда някакъв съвет, може да дойдете в ателието ми, да поговорим, за това пари не желая. Не се заплаща тази услуга, просто аз създавам красота и обичам да помагам на хората. Това е абсолютно безплатно. Затова не се притеснявайте, свържете с мен, пишете ми. Ако сте от София, просто ми звънете по телефона или ми напишете съобщение. Ще помогна на всяко от вас в избора си, ако се колебае. И така. Следващото видео ще бъде за грешка номер 2, но няма сега да ви я кажа, защото ще стане много дълго. Другото последно нещо, което искам да кажа, че аз занимавам с дизайн от 10 години и имам поглед над много абитюрентки. Шила съм и за абитюрентки, и за булки, и за специални събития и вече опитът ми е дългогодишен и имам увереността, че ще дам най-доброто за теб. И така, чао!